Напоследък наблюдавам истинска експанзия по темата за женско здраве над 35-40 години, по-специално перименопауза и менопауза. Има редица събития, информация и публикации от експерти, както световни, така и български, за радост. Това е много хубаво, радва ни като марка, развиваща информационен сайт за женско здраве и благоденствие, както и онлайн магазин, свързан с това. Ние от години се вълнуваме, пишем и обогатяваме асортимента ни от хранителни добавки с натурален и естествен произход, които таргетират точно тези предизвикателства в периода на жените. Исках да ви кажа, че на сайта ни ще намерите в секция статии редица преведени публикации от световни експерти по темата, както и в секцията хранителни добавки имаме обособен сегмент хормонален баланс, перименопауза и менопауза. Ще се изненадате колко много са естествените, натурални продукти, които могат да ни помагат да се чувстваме много по-добре. Както добре познати и изследвани адаптогени, като ашваганда, мака, така и билкови екстракти, като родиола, дори шафран, така и аюрведични билки, познати на източните жени от хилядолетия, като шатавари, например. Разгледайте.